Драги зрители на БНТ 2. Днес, 21 февруари, неделя на Митъра и Фарисея, по църковния календар, ние ви правим съпричастни на Светата литургия, която започна преди минути в катедралния храм на Благоевград, въведение Богородично. Богослужението се ръководи от неврокопския митрополит Серафим. Заедно с него служат свещеници от храма, председателят иконом Тончо Шевурев и иконом Кирил Котев, както и дяконите Григорий Иванов, Ангел Вангелов и Павел Павлов. Песнопенията изпълнява смесения хор за източно-църковни песнопения към Неврокопска митрополия, наречен на името на иеромонах Неофит Рилски. Той е създаден и в момента се ръководи от професор Йоанис Папахронис. И се включваме по време на първия антифон от литургията. Това е 102-я псалом от псалтира. В него казваме като молитва към Бога: Благослави, душо моя, Господ, и цялата е моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благослави, душо моя, Господ, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония и изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрости, насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища на Моисей и на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашето беззаконие и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е велика милостта на, колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господ към уния, които се боят от Него. И колкото далеч е изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милва синовете, и Господ милва уния, които му се боят. Защото Той знае нашия състав и помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трава, като полски цвят. Тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече не го познава. А милостта на Господ е от века и до века към уния, които му се боят, и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички Негови ангели, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото Му. Благославяйте Господ, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате Неговата дума. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото величество. Благославяй, душо моя, Господ. От днешната неделя, неделя, както споменах, наричана неделя на Митъра и Фарисея, която сега се пада на 21 февруари, когато пък по датите
на календара празнуваме паметта на преподобни Тимотей и на свети Евстатий, антиохийски архиепископ. С днешната неделя започва периодът на Триода. Това е великопостният период. Разбира се, още има две седмици до три, дори три седмици до запостването, но така или иначе започва подготовката за Великия пост с песнопенията. За сега само в неделните дни, тази неделя на Митъра и Фарисей и другата неделя на Блудния син, когато с съответни притчи Иисус Христос ни получава на смирение, на покаяние и на любов към ближния. Дяконът казва малката ектения, в която призовава пак и пак смир на Господ да се помолим. И като поменем заедно всички свети и Пресвятата Пречиста, Преблагословена, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си и един други и цели си живот на Христос Бог да отдадем. Ако Твоя държава и Твоя царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго. Защото Твоя властта и Твое царството и силата и славата на Отец и Син и Свети Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Завърши ектенията. Свещеникът хорът започва втори антифон на литургията. Това е 145-ият псалом. Възхвалявай, душо моя, Господ. Ще възхвалям Господа в своя живот. Ще пея на моя Бог, докле съществувам. Не се надявайте на князе, на човешки синове, в които няма спасение. Ще излезе духът му и той ще се върне в земята, от която е взет. В този ден ще погинат всичките му помисли. А блажен е оня, комуто Бог Яковов му е помощник и чието упование на Бог с неговия Господ, който сътвори небето и земята, морето и всичко, което е в тях. Който запазва истината на веки, извършва съд над обидените, дава храна на гладните. Господ освобождава окованите, Господ дава мъдрост на слепците, Господ вдига падналите, Господ обича праведниците. Господ паси пришълците, сирак и вдовица приема, а пътят на грешните ще погуби. Ще се възцари Господ навеки, Твоят Бог Сион е в род и род. И вторият антифон ще завърши с древната молитва, единородни сине и слово на Бога. Единородни сине и слово на Бог, Ти си безсмъртен и си благоволил заради нашето спасение да се въплатиш от Света Богородица и винаги Дева Мария, като неизменно си станал човек, а когато се разпна Христе Боже, със смъртта си порази смъртта, Ти си един от Светата Троица, прославян с Отец и Светия Дух, спаси ни. Yeah.
до малкия вход на литургията, който е след третия антифон. Архиереят, когато служи, бил той епископ или митрополит или патриарх, стои в центъра на храма, както и в момента видяхме на екраните митрополит Серафим. А по време на входа, заедно с останалите свещенослужители, той ще влезе в светия олтар, за да продължи оттам извършването на светата литургия. За сега той тихо казва някои молитви, които са предвидени за първия, за втория, съответно за третия антифон. Яко благи човеко любец Бог и си, и Тебе славу селаем Отцу и Сину и Святому Духу. Третият антифон, тези песнопения, наречени антифони, защото са били пяти от двата хора, антифонно, т.е. от единият казва едната молитва, другият хор казва другата молитва. Третият антифон съдържа блаженствата и съответно ще се пеете тропари от канона за днешния ден, но започва с думите на благоразумния разбойник на кръста, който се покаива в последния момент на своя живот и казва на Христос: помени ме, Господи, когато дойдеш в царството си. В царство и Твоем помени нас, Господи, ей да приидеш и в царство и Твоем, съответно пригодено в множествено число неговото изречение. И хора продължава с блаженствата, тези изречения на Исус Христос, казани по време на неговата проповед на планината и записани в Евангелието от Матей, началото на пета глава. Блажени бедните духом, защото тяхно е небесното царство. Блажени плачещите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. В момента каза хората този стих и продължава с тропарчето, малките строфи от канона за неделния ден. Нататък блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Блажени изгонените заради правда, защото тяхно е царството небесно. Блажени сте, когато ви похулят и изгонят и рекат против вас каквато и да е лоша дума, лъжовно заради мене. Радвайте се и се веселете, защото е голяма наградата ви на небесата. Писанието, т.е. записа на нашите грехове, Господи, Ти си разкъсал, т.е. унищожил си, премахнал си нашите грехове, чрез копието, с което е бил прободен на кръста Исус Христос, пее хора в поредната строфа от канона. Владеещият глас от византийското осмогласие през тази седмица е четвърти. На този глас ще се изпълняват повечето песнопения на литургията, както и на утрената, бяха пак на четвърти глас. В края на тези строфи, които пее сега хора, всъщност служителите ще тръгнат от светия олтар, от северната врата, която винаги е отляво, тъй като обикновено православните храмове са ориентирани на изток.
и ще дойдат до митрополита, за да влязат заедно в светия алтар. Радвайте си и се веселете, защото голяма наградата ви на небесата. Последното изречение от блаженствата. Ще продължи хора още с две строфи, с малкото славословие към Света Троица, малкото троично славословие, както го наричаме, думите «Слава на Отец и Син и Светия Дух» и втората част «Сега и всякога и във вечни векове. Амин». При извършването на малки и на големия вход напред вървят дяконите, след тях свещениците по старшинство. Ето това е последният тропар и излизат от светия алтар свещенослужителите, за да дойдат при митрополита в центъра на храма. Старшият от дяконите носи Светото Евангелие, от което ще се прочете след малко откъсът за днешния неделен ден. Премудрост прости. Това е премудростта. Нека да внимаваме. Митрополитът заедно с другите свещенослужители запяват входното песнопение. Приидите, поклоним се и припадем ко Христу. Дойдете да се поклоним и да паднем пред Христос. Сине Божий, който си възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем. Алилуя! Докато пее, митрополитът благославя народа, който присъства в храма на всички страни. Съответно, хора му отговаря на благословенията с думите на много ялета владико. Архиереят взе двусвещника и трисвещника от другите двама дякони и с тях благославя. Архиерейския жезъл го повери на старшият от свещениците, който го внася като символ на архиерейската власт. Внася го в светия алтар. Той вече по време на Стата литургия няма да се ползва. Хорът пее втората част на същото входно песнопение «Сине Божий, възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем. Алилуя!»
митрополитът и другите свещенослужители запяха тропара, основното, водещото кратко песнопение за днешния неделен ден на четвърти глас, съответно съобразени с владеещия глас. Ще го повтори и хорът в този възкресен тропар се говори: узнали от ангела светлата вест за възкресението и отхвърлили прародителското осъждане, Господните ученички се похвалиха на апостолите и казаха: смъртта е обезоръжена, възкръсна Христос Бог, който дарява на света велика милост. Пейки тропара, архиереят започна да кади в светия алтар, около светия престол, към жертвеника, там където беше извършена проскомидията и са още светите дарове за Евхаристията, след това към иконите в иконостаса и към присъстващите богомолци. Хорът пее тропара на празника Въведение Богородично, на който е посветен този храм. В него се казва: днес е начало на Божието благоволение и предвещание за спасението на човеците. В Божия храм Дева тържествено се явява и на всички предизвестява Христос. Към нея нека и ние велегласно да извикаме: радвай се, изпълнение на промисъла на Създателя. Накрая се завършва с кондациите. Креси свързаните в ада земнородни, т.е. човеци, съкруши адовите врата и като владика възкръсна на третия ден, архиереят изпълни и кондака на неделята за митъра и фарисея, в който се казва: нека бягаме от надменния език на фарисея, а да се получим от висотата на смирените думи на митъря. Като в покаяние извикаме: Спасителю на света, очисти Твоите ръби. Отцо и Сино и Святому Духу, нине и Христо. Защото си свят, Христе Боже наш, и на Тебе слава и тресвятата песен въздаваме, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Хорът запява три святата песен. Ангелската песен, според пророка, ангелите на небесата възхваляват Бога, пеейки: свят, свят, свят е Господ Саваот, Господ Вседържител. Свети Боже, свети безсмъртни, свети крепки, свети и безсмъртни, помилвай ни. Изпълнява се трикратно тази песен, но когато служи архиерей,
Също и той заедно с свещенослужителите в алтаря я повтаря три пъти и се извършва накрая и трикратно благословение към народа, който е в храма. Докато пеят, архиереят благославя кръстообразно Светия престол с двусвещника, дикирите, след това и с трикирите, трисвещника. Ще направи същото на следващото изпяване. Сега хорът на части пее Свети и Боже, хорът от същност служителите имам предвид и архиереят благославя. Господи, Господи, погледни от небето и виж и посети това духовно лозе и го утвърди, защото го насади Твоята десница. Пак същите думи. Погледни от небето, Боже, и виж, и посети това духовно лозе. Под духовно лозе се има предвид цялата църква, разбира се, но и преди всичко вярващите, които се нуждаят от Божията помощ и закрила, а и от връзка с Иисус Христос, връзка с Бога, така както сам Той в своята последна беседа към учениците си казва: Аз съм лозата, вие пръчките. Не може да дава плод една пръчка, ако не е върху лозата, ако е отсечена, ако се е откъснала. Тогава такива пръчки ги събират и ги хвърлят в огъня. Господи, спаси благочестивите. Пеят свещенослужителите. Същото ще повтори и хорът. Едно молитвено благопожелание, което в средновековието е било отправено към императора и императорския двор. Сега го отправяме към всички, които присъстват в храма като богомолци. И
чуй ни, Боже. Многолествие за главата на Българската православна църква, патриарх български Неофит. За Неврокопския митрополит Серафим, главата на тази епархия. Чуем апостолското четиво за днешния ден. Текст към апостолското четиво, като четецът вмъква въвеждащи стихове от псалмите. Колко са велики Твоите дела, Господи, всичко се направил премъдро, пее хорът. Чуем отказ от трета глава на второто послание на Свети апостол Павел до Тимотей. Тяга в Антиохия, Икония, Лиза.
каквито гонения претърпя. И от всичко ме избави Господ, па и всички, които искат да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат волени. А лукави човеци и измамници ще напредват на злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Но ти пребивавай в това, на което си научен и което ти е поверено, като знаеш от кого си научен. Пък и ти от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа Исуса. Чухме апостолското четиво от второто послание на Светия апостол Павел до Тимотей, 3 глава. Хорът запява трикратното Алилуя. Хвалете Бога. Хвалете Господ. По време на пеенето на Алилуя, дяконът извърша каденето най-напред в Светия алтар, след това и към основната част на храма. Думата Алилуя, хвалете Бога, е една от няколкото думи, останали в религиозния и в богослужебния живот на християните. Тази дума е известна по цял свят. Тя не се превежда. Заедно с думи като Амин или като Осанна, или като Саваот, определение за Бог, като всемощен, вседържител. Те са запазени в нашето богослужение, в християнското богослужение, но заимствани, разбира се, от юдейското богослужение, заедно с Псалтира, основната молитвена и богослужебна книга от Библията на евреите, която е приета без изменения и в християнския богослужебен ред. Дяконите застанаха в средата на храма и архиереят е обърнат към тях, защото старшият от дяконите ще прочете евангелският откъс за днешния неделен ден, неделя на Митара и Фарисея. Именно ще чуем тази притча, казана от Исус Христос. Откъсът е от Евангелието според Лука, както току-що обяви дяконът, 18 глава. Силою Богово изпълнение Евангелие возлюблена го Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Мир всем. И слухови Твоему.
крича. Двама човека влязоха в храма да се помолят. Единият фарисей, а другият митар. Фарисейнат, като застана, молеше се в себе си тъй. Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедници, прелюбодейци. Или като той митар, постя два пъти в седмицата, давам десятък от всичко, що придобива. А митарят, като стоеше надалеч, не смееше дори да подигне очи към небето, но удреше се в гърдите и казваше: Боже, бъди милостив към мене грешника. Казвам ви, че той е отиде от дома си оправдан повече, отколкото оня, понеже всеки, който превъзнася себе си, ще бъде унизен, а който се смирява, ще бъде въздигнат. Мир ти, благовествующему. Мир на тебе, който благовествува. Благослови архиереят, дякона, на който прочете евангелският откъс. Това е една от най-запомнящите се притчи, т.е. малки разкази с поучителен характер. Те са измислени, не са взети от реален случай, но така или иначе е възможно всичко това да се случи. Вероятно Исус Христос е наблюдавал такива случаи, когато е бивал в храма, как влиза един човек със самочувствие и така се моли, сякаш Бог му е длъжен, като изтъква своите заслуги уж пред Бога. Но тази надменност именно е гибелната. Затова накрая Христос казва: всеки, който превъзнася себе си, ще бъде смирен, а който се смирява, ще бъде издигнат, ще бъде възвисен. Докато митарят, безименни личности, но разбира се, такива е имало достатъчно, митарят или митничар, както сега казваме, е човек, който събирал данъци, различни налози от народа и боравейки с тези средства, много често се случвало те да злоупотребяват. Затова думата митър по времето на Исус Христос е била синоним на грешен човек, на грешник. Но той имал съзнание за своята греховност и зато и казва Христос: той дори не смееше да повдигне очите си към небето, както обикновено при молитва поглеждаме нагоре, а се удреше в знак на съкрушение, удреше се в гърдите и казваше: Боже, бъди милостив към мене, грешния. Той имал съзнание за своята греховност, а няма безгрешен човек. Проблемът на фарисеят е, че той не съзнава своите грехове, а изтъква това, което той е свършил. Но, както Христос казва: когато свършите всичко, което е вам заповядано, казвайте: ние направихме това, което бяхме длъжни да извършим и с нищо не сме придобили някаква заслуга пред Бога, както погрешно си е мислил фарисеят. Фарисей не означава лицемер. Фарисей всъщност е еврейска дума, която означава отделен, селектиран, да го кажа с тази чуждица. Тоест, че хора, които са се смятали, че са нещо по-специално в обществото, защото са били едно такова течение сред еврейския народ от хора, които са изучавали свещеното писание, познавали се го и са се стремели да го изпълняват.
Но именно чрез това изпълнение някои от тях стигали до съзнанието, че, видите ли, те вече са заслужили всичко и едва ли не Бог им е длъжен от тук нататък. А при едно такова, един такъв стремеж да се покажеш, че ти всичко изпълняваш, ти си най-добрият, че ти си по-добри от всички други, естествено се стига и до лицемерие. И така всъщност в световната история думата фарисей от това, което означава първоначално отделен или някак си човек, който е, се стреми да има някакви по-специални занимания, се стига до значението на думата фарисей като лицемер. Затова и в днешните песнопения многократно се казва: запази ни Боже от фарисеевото лицемерие. Дяконите казват ектениите, тези поредици от молитвени призиви преди херувимската песен. И след секунди само хората ще започне херувимската песен, наричана така заради началните думи на гръцки и та херувим, или на църковнославянски иже херувими. Иже херувими тайно образующе. В песента се казва, тя не е дълга, но се пее бавно, протяжно, за да могат през това време да извършат редица свещено действия, свещено служителите, а и да пращат някои молитви тихо, без да се чува. В молитвата се казва: ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем Трисветата песен на Животворящата Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем царя на всичко, когато невидимо ангелските чинове тържествено носят. А архиереят и останалите свещенослужителите тихо казват сега молитвата: никой от свързаните с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи или да се приближи, или да ти служи целю на славата. Защото да се служа на тебе велико и страшно, дори за самите небесни сили. Обаче поради твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, ти действително и неизменно си станал човек и архиер и първосвещеник за нас. И като господар на всичко, си ни предал свещено действието на тая спасителна и безкръвна жертва, защото ти единствен, Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари. Ти се носи на херовимски престол, ти си Господ на серафимите и цар Израилев. Ти единствен си свят и сред свети и пребъдваш. Прочее тебе, едничък благ и добропослушлив, моля, погледни към мене грешния и недостоен твой раб и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест и мене, който със силата на твоя свят дух, съм облечен с благодата на свещенството, удостой ме да застана пред тая света твоя трапеза и да извърша свещено действието на светото и пречисто твое тяло и драгоценна кръв. И тъй пристъпвам пред тебе на вел глава и ти се моля, не отвръщай лицето си от мене и не ме отхвърляй сред твоите чада, но удостой мене грешния и недостоен твой раб да ти принеса тия дарове, защото ти си, който принасяш и си принасен, който приемаш и си раздаван, Христе Боже наш, и на тебе с безначалния твой Отец и през светия и благ и животворящ твой дух раздаваме слава сега и всякога и във вечни векове. Амин. И след това казват тихо 50-тия псалом. Това е псаломът с най-добре изразено покайно чувство, затова той се чете на това място, когато всъщност служителите се подготвят със съзнание за покаяние, за разкаяние за греховете си, да извършат Святата Евхаристия. В псалома четем: помилваме Боже по голямата си милост и по многото си щедрост и изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие и ме очисти от моя грях, защото беззаконията си съзнавам
и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе, бедничка, съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ми роди майка ми. Ето Ти обик на истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пороси ме с исоп и ще бъда чист, уми ме и ще бъда по-бел от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и излади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и святия Твой дух ми отними от мене. Върни ме радостта на Твоето спасение и с властния дух ми утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кървенина, Боже, Боже, на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвесят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към съжаление Ти не благоволиш. Жертва Бога е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, Сион, по Твоето благоволение, въздигни стените Йерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твой алтар ще възложат телци. На 2-3 места ще се спрена кратко от този псалом. Когато казва псалмопевецът, вероятно свети пророк и цар Давид, ето в беззаконие съм зачинат и в грях мърди майка ми, се има предвид не самото зачеване като акт на беззаконие, а зато и, че родителите са в грехове и зачеват деца. Иначе самото зачеване, разбира се, е акт, който е даден като възможност на човеците още при сътворението им. Но беззаконието и греховете, за които се говори, това са на родителите и те нямат отношение към самия акт на зачеването. Но въпреки всичко, Бог обикна истината в сърцето и вътре в мене явява своята мъдрост. Понататък казва псалмопевецът: пороси ме с исоп. Исоп, запазено е названието на това растение от Близки изток, което е ароматно и се използва при различни ритуални поръсвания с вода. И накрая, Боже, Ти към всесъжение не благоволиш, т.е. не благоволяваш към жертва всесъжение. Това е една от жертвите, принасени в юдейското богослужение при храма, когато всичко, което се принесе, се изгаря на едни огромни огньове в медни, големи медни съдове, които се разпалват, в които се разпалват дърва. Така че при тези жертви всичко се изгаря. Докато при повечето жертви, затова се наричат и всесъжения, всичко се изгаря. Докато при повечето жертви се принасят само малка част от месото на животното, примерно, или тластината, или нещо друго, се принася, а останалата част се използва за храна, както на тези, които са принесли, така и свещенослужителите, които извършват жертвата, те също получават дял от тази жертва. Сега при Великия вход ще бъдат пренесени през целия храм светите дарове. Това е малък дискус. Сега го покрива митрополитът, върху който е изрязана централната част от просфората, този малък хляб с печат отгоре. Върху централната част, квадратна, са изписани думите ИСХС, т.е. Иисус Христос. И
още ника побеждава. И Исус Христос побеждава. Това е агнецът, който след това при Светата Евхаристия ще бъде претворен в тяло Христово. А в Светия потир, в чашата, се налива при подготовката на даровете, се налива вино и вода. В спомен на оня момент, когато войник край кръста на Христос пробожда с копия ребрата му, за да се убеди, че той е умрял. И евангелистът казва, и тогава веднага изтече кръв и вода. Той се започва кръвта да се разлага на лимфа и останалите съставки. Тъй, че това са хлябът и виното, които ще бъдат претворени в тяло и кръв Христови. Проскомидия е самото последование, по време на което преди литургията се подготвят тези дарове. Тя означава приношение, защото тези дарове са принасени от вярващите за извършване на Светата литургия. Старшият от свещениците взе потира, подаден му от архиерея, а втори от свещениците получи кръст. С тях ще минат през целия храм. Старшият дякон носи дискуса с агнеца и други частици в чест на Света Богородица и на различните видове светци. Дяконът започна с думите: всички вас, т.е. към вярващите, през които минава, всички вас да помене Господ Бог своето царство. Митрополитът поменава духовното си началство, патриарха и синода. Народа, управляващите воинството, старшият свещеник от отец Андон поднася потира. И архиереят ще продължи с споменаване на покойните. Блаженно почивших митрополитов Невроковски, Илариона Макария, Бориса Обиена, Гопимена и Натанаила, и всех от века почивших брати, послуживших во светем храме сем, во Енори и во граде сем, блаженно почивших, благочестивих и православних царе български, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех вождей и воинов пачек на поле брани за веру и освобождение Отечества нашего и всех от века почивших зде благочестно лежащи и повсюду православни християн да поменет Господ Бог во царстви своем. Всегда ныне и присно, и во веки веков. Титуров, приложников, дарителей, богокрасителей, предстоятелей, свещенослужителей, настоятелей, братьев святого храма сего, труждающихся и поющих в нем, всех учащих и учащихся во страхе Божьей,
всех благочестивых и православных христиан. Да поведет Господь Бог во Царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Хорът продължава с втората песен, с втората част на херувимската песен «Яко да царя, всех подимем, за да приемем царя на всичко, когато невидимо ангелските чинове тържествено носят. Алилуя!» Архиереят помена сред покойните българските патриарси, покойни от втората половина на миналия век и началото на този, Кирил и Максим, както и екзарсите на Българската църква от учредяването на самостойна Българска църква през 1870 година, екзарсите Антим, Йосиф и Стефан, както и починалите български царе през вековете и царици, царя освободител от освободителната руско-турска война и всички паднали войни, а също така архиереите, митрополитите на тази епархия от нейното учредяване през 1894 година, Иларион Макарий, Борис, който е бил убит, затова е споменаван като Борис Обиенни, през 1948 година е бил застрелян от един разпопен свещеник, след това Пимен и Натанаил. Спомена накрая ктиторите, дарителите, тези, които са помогнали за изграждането на този храм. Спомена работещите и пеещите в храма, а също така и, както винаги споменава митрополит Серафим, учещите и учещите се на страх Божий. Изпълним молитвата си към Господ за предложените драгоценни дарове, за този свят храм и за тези, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него, за да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда. Всъщност служителите тихо казват молитвата: Господи Боже Вседържителю, Ти, който единствен си свят и приемаш хвалебна жертва от тези, които Те призовават от все сърце, приеми моленията на нас грешните и ги принеси пред Твоя свят жертвеник и ни удостои да Ти принасиме дарове и жертви духовни за нашите грехове и за греховете на народа, сторени по незнание, и ни удостои да намерим благодат пред Тебе, за да Ти бъде благоприятна нашата жертва и да се всели благият дух на Твоята благодат в нас, в тези предложени дарове и във всички Твои люде. Доброто и полезното за нашите души и мир за света от Господ да просим. Подай, Господи, отговаря хорът, да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние. От Господ да просим. Християнски, безболестен, непосрамен, мирен завършек на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд. От Господ да просим.
православную, Владичицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию. Святой и весь живот наш Христу Богу предали. Щедротом и народного Сина Твоего снибжа благословенный си, со пресвятими благими животворящим Твоим Духом, нині и пресну и во веки веков. Мир на всички и на Твоя дух, отговаря хорът, и дяконът призовава да възлюбим един другиго, да в единомислие да изповядваме. И хорът продължава репликата да изповядваме Отец и Син и Светия Дух, Троица единосъщна и неразделна. В това време свещено служителите в Светия алтар се поздравяват с думите «Христос е посред нас», казва старшият, а младшият отговаря «Е и ще бъде». Христос посреди нас, ест и будет. Същото правят и дяконите пред светия алтар. А хорът допява и още една песен. Ще те възлюбя, Господи, крепост моя. Господ е моя твърдина и мое прибежище и мой избавител. Следва призовът Вратите, вратите, дверите, дверите, в премъдростта да внимаваме. Т.е. от този момент са затварени вратите на храмовете в древност, за да останат вътре само покръстените, а не кръстените да излязат навън. И казваме всички символа на вярата. Вярвам в един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий единородния, който роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светий и Дева Мария и стана човек и бе растнат за нас при Пилат Понтийски и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Светий, Господ животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и с Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите, живот в бъдещия век. Амин. Символа на вярата, т.е. това кратко изложение на вярата, казаха и в Светия алтар, всъщност служителите начело с архиерея, който казва верото, приведен на Светия алтар, а пък свещениците над него леко веят с покривката за даровете, наречена въздух. Благодатта на нашия Господ Иисус Христос и любовта на Бог и Отец и люби Бога и Отца и общуването на Светия Дух да бъдат с всички вас. И с Твоя Дух отвръща хората. Горе да имаме сърцата си, т.е. да издигнем сърцата си към Бога. Издигнати се към Господ, отвръща хората.
да благодарим на Господ. И хорът пее: достойно и праведно е да се покланяме на Отец и Син и Свети Дух, Троица единосъщна и неразделна. А в това време свещенослужителите тихо четат: достойно и справедливо е да те възпяваме, да те благославяме, да те хвалим, да ти благодарим, да ти се покланяме на всяко място на Твоето владичество, защото Ти си Бог неизказан, неизследим, невидим, непостижим, който вечно съществуваш и винаги си един и същ. Ти и единородният Твой Син и Светия Твой Дух, Ти от небитие си ни привел в битие и падналите пак си въздигнал и не си престанал да вършиш всичко, докато не ни възведе на небето и дари Твоето бъдещо царство. За всичко това благодарим на Тебе и на народния Твой Син и на Светия Твой Дух, за всички сторени, за нас видими и невидими благодеяния, които знаем и които не знаем. Победною песен поюще, вопиюще. Благодарим Ти и за тая служба, която благоволи да приемеш от нашите ръце, макар и пред Тебе да стоят хиляди архангели и безброй ангели, херовими, серафими и шестокрили много очити, които високо летят, и гласно каза: а небесните сили пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват, и хорът пее ангелската песен: свят, свят, свят е Господ Саваот, изпълнено небето и земята с Твоята слава, осанна във висините, благословен е идващият в име Господне. А свещенослужителите тихо четат: заедно с тези блажени сили и ние, човеколюбиви владико, възкликваме и казваме: свят си и пресвят си, Ти е единородният Твой Син и Светия Твой Дух, свят и пресвят си, великолепна е Твоята слава, защото Ти тъй си възлюбил този свят, че отдаде Своя единороден Син, та всеки, който вярва в Него, да не погине, но да има живот вечен, и Той като дойде и като изпълни всичко промислено за нас в нощта, в която беше предаван, или по-точно сам се предаваше за живота на света, взе в светите свои пречисти и непорочни ръце хляба, благодари, благослови, освети, разчупи и даде на своите ученици и апостоли, като каза и гласно думите на Исус Христос от Тайната вечера, чуваме: вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се преломява за упрощаване на греховете. Амин, отговаря хорът. Думите на Исус Христос за чашата с вино: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Казва тихо още: и тъй като възпоменаваме тая спасителна заповед и всичко извършено за нас, кръста, гроба, тридневното възкресение, възнасенето на небето, сядането отясно и славното второ пришествие, гласно казва: тези Твои дарове от всичко, което е Твое, принасяме на Тебе за всички и заради всичко. Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим Ти се, Боже наш, и молим Ти се, Боже наш, и молим Ти се, Боже наш. Слушаме молитвата Тебе поем. Тебе възпяваме, Тебе благославяме, на Тебе благодарим, Господи, и Ти се молим, Боже наш. Изпълнява Солово, Светелина Татанова от Гърмен. А свещенослужителите тихо казват: още те принасяме тая словесна и безкръвна служба и просим и молим и умоляваме, и изпрати Твоя Свети Дух върху нас и на тия предложени дарове, и направи Твоя хляб, драгоценно тяло на Твоя Христос. Амин.
Светът благославя и чашата и казва: а това, което е в тая чаша, драгоценна кръв на Твоя Христос. Амин. Като ги претвориш чрез Твоя Свети Дух. Амин, амин, амин. И благослови архиерея току-що дискуса и потира едновременно. И продължава тихо да казва: за да бъдат на тези, които се причастяват за бодрост на душата, за опрощаване на греховете, за приобщаване с Светия Дух, за наследяване на Царството Небесно, за дразновение. Дразновение към Тебе, а не за съд или за осъждане. Още пренасяме тая словесна служба за починалите във вяра, правоци, отци, патриарси, пророци, апостоли, проповедници, евангелисти, мъченици, изповедници, въздръжници и за всеки праведен дух завършил във вяра. И гласно казва: а особено за Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария. И хорът запява песента в чест на Света Богородица: достойно е наистина да Ти облажаваме, Богородице, винаги блажена и пренепорочна и майка на нашия Бог, по-почитана от херувимите и несравнено по-славна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си наистина Богородица, ние величаем. А тихата молитва на архиерея и останалите свещенослужители продължава: за светия пророк, претеча и красител Йоан, за всички починали с надежда за възкресение и вечен живот. Още те молим, помени, Господи, всяко епископство на православните, които вярно преподава учението на Твоята истина, всяко свещенство в Христа, дяконството и всеки свещенически чин. Още Ти принасяме тая словесна служба за Вселената, за Светата Вселенска и Апостолска църква, за всички, които пребивават в чистота и честен живот, за нашия български народ, за правителството и воинството му. Дарувай им, Господи, мирно управление, та и ние да преживеем тих и спокоен живот във всяко благочестие и честност. Помени, Господи, този град, в който живеем, или село, и всяки град и страна, и онези, които с вяра живеят в тях. Помени, Господи, тези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са пленени, и ги спаси. Помени, Господи, дарителите и добротворците в Твоите свети църкви и оние, които си спомнят за бедните, и всички, на всички нас изпрати Твоите милости. Архиереят благослови и антидора или нафората, т.е. този хляб, който се раздава за онези, които не се причастяват. Архиереят поменава между първите промени: Господи, Светейшия Български Патриарх и Светия Синод, които си подарил на Твоите свети църкви в мир невредими, почитани, здрави, дългоденствени, за да преподават вярно Словото на Твоята истина. Сега същия възглас старшият свещеник ще произнесе и за митрополита. Митрополита нашего Серафима, е Божи даруй святим Твоим църквам, мире цело, честно, здраво, благоденствующо, право правеща Слово Твоя истини. И всех и вся, призова дякона, да помене Господ и всички мъже и всички жени. На това място в литургията се разграничават и двата пола, макар иначе да се подразбират обединени. И дай ни с едни уста и с едно сърце да славим и възпяваме пречестното и великолепно Твое име на Отец, Син и Свети Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. И да бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Исус Христос с всички вас, благослави архиереят. Вярващите, дякона започва
втората просителна ектения. Като поменахме всички светии, казва той, нека пак смирна Господа се помолим за принесените и осветени драгоценни дарове, за това, защото нашият Бог, човеколюбецът, като ги приеме в своя свят над небесен и мислен жертвеник, като духовно благоухание, да ни изпрати божествена благодат и дара на Светия Дух. А свещенослужителите тихо четат сега молитвата. На Тебе поверяваме целия си живот и надежда, човеколюбиви Владико, и просим, и молим, и умоляваме, удостойни да се причастим с Твоите небесни и страшни тайни на тази свещена и духовна трапеза с чиста съвест, за опрощаване на греховете, за прошка на съгрешенията, за общение със Светия Дух, за наследяване на Небесното Царство, за дразновение пред Тебе, а не за съд или за осъждане. И оставление грехов и прегрешени наши по Господа просим. Подай, Господи, добри и полезни душам нашим и мира, мирови у Господа просим. Подай, Господи, проче време живота нашего в мире и покаяние изкончати у Господа просим. Подай, Господи, християнские окончини живота нашего безболезнени и непостидни, мирни и доброго ответа на страшни судички Христове просим. Подай, Господи, вери и причастие Святаго Духа изпросивше сами себе и друг друга и без живот наш Христо Богу предадим. Тебе, Господи, и сподоби нас, Владико, и удостойни, Владико, с дързновение ми усъдно да се усмиряваме и призоваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме, и всички заедно казваме, Господната молитва. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, та и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царство и силата и славата на Отец и Син и Свети Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Следва тиха молитва. Благодарим Ти, Царю невидими, който с неизмеримата Твоя сила си създал всичко и по множеството Твоя милост всичко си превел от небитие в битие. Сам, Владико, погледни от небето на преклонилите главите си пред Тебе, защото не ги преклониха пред плът и кръв, т.е. пред човек, но пред Тебе, Великия Бог. Ти прочие, Владико, устрой, щото предлежащите дарове да бъдат за всички нас за добро, всеки има според неговата нужда. Придружавай тези, които плават, съпътствай на уния, които пътуват, и цели болните, лекари на душите и телата. Да внимаваме, призова дякона, и архиереят казва, светината е за светите. Хорът ще отговори с думите, един е свят, един е Господ Иисус Христос, за слава на Бог Отец. Амин. Хорът ще изпълни сега причастния, т.е. стих от Псалтира, от псалмите. Обикновено от хвалитните псалми се пее на това място. И в неделен ден това обикновено е хвалите Господ
хвалите Господа с небес. Хвалете Господа от небесата. Алилуя! Архиереят раздели агнеца на четири части, като ги постави кръстообразно върху дискуса. С една част от тях ще се причасти той и ще даде и на останалите свещенослужители. Преди да пристъпят към причастие, те се молят с молитвата: «Вярвам, Господи, изповядвам, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог, който си дошъл в света да спасиш грешниците, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото Твое пречисто тяло и това е самата Твоя драгоценна кръв. И тъй, моля Ти се, помилвай ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с думи или дело, съзнателно или несъзнателно, и ми удостойни осъдно да се причастя с пречистите Твои тайни за прошкане греховете и за вечен живот. Амин. Ето пристъпвам към Божественото причастие, Създателю, да не ме изгориш с причащението, защото Ти си огън, който изгаря недостойните, но ме очисти от всяка сквернота. На Твоята тайна вечеря за участник ме приеми днес, Сине Божий, защото няма да издам на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дам като Юда, но като разбойник Ти изповядам. Спомни се за мене, Господи, когато дойдеш в царството Си. Причащението с Твоите свети тайни, Господи, да ми бъде не за съд или за осъждане, но за изцеление на душата и тялото. Благословете ме всички небесни сили на светите ангели и архангели и всички светии и молете Бога за мене грешния. Простете ме, отци и братя, и се помолете за мене грешния. Боже, очисти мене грешния и ме помилвай. Господи, който си ме създал, помилвай ме. Безброй съгреши, Господи, прости ми. И пристъпва към причастието с тялото и кръвта Христови. Драги зрители на БНТ 2, ние ви предадохме в днешния неделен ден Светата литургия в неделя, наричана неделя на Митъра и Фарисея, от катедралния храм на Благоевград. Въведение Богородично, богослужението се извършва от Неврокопския митрополит Серафим и други свещенослужители, а песнопенията изпълнява хорът и Романах Неофетрилски на Неврокопска митрополия. Пожелаваме ви от името на целия екип един благословен, мирен, спокоен и здрав неделен ден и до нови срещи!